Здравейте! Здравейте! Тъй като ми хареса Георги да участва в моите видеа, ето, отново ще участва и аз реших да снимаме, да видим кой колко познава другия. И записах тук 15 въпроса. Аз ще ги чета. По принцип мислех да теглим, но... Тя ще ги чете, аз ще ги познавам и така. Не мисля, че ще познаеш всичките, но няма значение да видим какво ще стане. Хайде, започваме с най-лесния. Любим цвят. Един или повече? Най-любимият. Най-любимият цвят. Синьо. Какво синьо? Светло-синьо. Да, това е любимият ми цвят от дете, но с годините предпочитам носа бяло. Но иначе детският ми така и най-любим цвят, така да го кажа, беше светло-синьо. Винаги, когато ме питаха, казвах светло-синьо. Да, тя насякъде си казва различно. Бяло, черно, синьо. По принцип, не. В принцип харесвам бяло, синьо, светло, розово или лаво. Това са ми най-любимите цветове. А на него най-любимият цвят му е лилаво. Точно така, да. А другите му два любими цвята са розово и червен. Ето, познах и аз. На колко си направи първият татус? Тя си го направи на 17. Грешка. Той си го е направил на 16. Чакай, грешка. Значи на 13. Не, пак грешка. Си го чакай направи малко сега. Ти си го направи на 17 беше. Не. На 17 беше не. Как? На 16. Да. Ето. Аз познах. Добре, на 15. Не, на 14. Значи, ми добре, бях близо. Да, майка ми беше тотално против тогава. И аз отидох и си го направих. Просто така казах, направих си статус. После отидох... Кой ти беше първият? Този на Арсенал. После отидох, направих го малко по-голям, тя пак беше против, пак отидох си го направих. После беше против и за другия ми каза, абсолютно няма да си го правиш, пак отидох си го направих. Сега ще кажа, че даваш лош пример на децата. И да, и последния, за който каза, ако си го направиш, ще изгоня от вкъщи, беше този с паяците. Пак си го направих и пак нищо не стана. Слушайте родителите си, докато живеете. Да, но слушайте родителите си, това е много важно, да. Това да. Е много важно. Той не е пример за такова да. Нещо в случая, изобщо даже. Аз само си го направих на 16, но аз лично казах просто на майка ми, че ще си направя. Ма не, беше на 17. Не, на 16 бях. Помня. На 16 бях, да, помниш. Този ми е на 17, този на 16, а този на 18. А този на 21 вече, сега се бъркам. Тя вече е възраст, не и не помни тия неща. Да. Не знаем кой. Знаем кой тук е възраст. Така. Любима храна. О. Аз знам неговата пълни чушки. Това ли? Да. Чакай се. Значи то, по твоите отговори, пак е всичко. Най-любимата ми храна, коя е? Която обичаш да пукаш, която и да е. Десерт, солено. Пица. Ами, това ми е най-любимите, но най-любимо ми е друго нещо. Което дори през зимата ям. Айде, леди. Судолет? Да. Това е. Така, а любимата храна на леди каква е? Каквото ядем ние. Кой значи за сега сме 3 на 0 за мен. Как така 3 на 0 за мен? Еми аз познах първия въпрос, ти не го позна. Как не съм познал любим цвят? Любим цвят. Е, познах ти го. Добре, айде. Едно на едно беше на любим цвят. За татусите на колко си направи, аз познах преди теб. В смисъл и двамата да. Сбъркахме, но аз познах преди теб. Добре, отбелязвай. Да, тук okay. Отбележи ГД. ГД не е. Така, тук е само Г, тъй като аз печелих. Любима храна аз познах. Ти позна, аз не познах. Така, следващо. Чакай да ги ображдам. Така, най-мразена храна. Фриксе. Що мразя? Не знам, защото ти е прилична повърнато. Да, заради вида, иначе по принцип... А, толкова вкусно? Не. А, е толкова вкусна храна. Така, най-мразна храна на Георги. Ето тук вече аз няма да познай най-вероятно. Но, ще се опитам, все пак. Гъби. Не. И ти не обичаш да ядеш гъби. Ако е чисто гъби, аз никога не съм ял, че да ти кажа дали обичам гъби. Махаш ги дори от пицата. Но ги ям по някакъв път, но със сигурност не, но ми е това най-мразното. То това е проблема, че май нямам. Мисля, не обичам да ям някои. Да, на маслини абсолютно от всякакви видове храни ги махам. Винаги му усещам, ако са ужасни са, а тя ги обожава. Аз ям всичко. Да, без фикасе.
защото има лош вид, ако няма нищо за ядене и фрикасе, ще няма какво да се прави. Е, тук няма нищо да ядеш и... Така, значи тук и да я гъпиш. Ами, нещо да спознах, ама да, айде, давам ти една точка. Така, най-голям страх, не фобия, страх. Защото има после въпроси за фобия. Най-голям страх ми, дадам да ме загубиш, доколкото знам. Не изключваме нашите взаимоотношения. Мъж да ти повишава тон. Не, страх ми не обичам, но да, хайде, става, приемам го този отговор. Много мразя мъж да ми повишава тон, аз съм израснала без баща ми покрай мен, така че не съм свикнала мъж да ми повишава тон, даже баща ми само един път ми е повишавал тон, никога не ми е посягал. И тогава, когато ми повиши тон, аз спомням, че ми се скара за някаква котка, бях прибрала в къщата на село и тя се беше изпишкала и ми се скара много. И това много ме разстрои, защото също не съм свикнала мъж да ми повишава тон. Да, не ми харесва, не ми изнася по никакъв начин и ако ми повиши, то ми почва да ме плаши и не искам и да съм... И плаче. И не искам да съм около този човек изобщо, но като цяло съм виждала доста неща. Имало много мъже около мен, които са повишавали тон, не на мен, но не обичам. А на теб най-големият ти страх да влезеш в морето... Ето, да това е като вид фобия. Чакай ти кажа, без фобия. И то пак е вид фобия. Е, не, добре си. Да, това с морето го поемам. Наистина, морето повече от коленете ми няма шанс да вляза. Трябва някой, трябва мъж, задължително голям мъж да ме държи, иначе няма никакъв, абсолютно никакъв шанс да стане това нещо. Освен да спасе нечи живот, което означава, че аз ще умра, но да, няма значение. Той човек ще умре. Ми, може да се хване за мен като буря такова. Ама ти ще потъзваш. Ама не аз като съм, аз защото съм по-дебел, нали, кога му ще върши работата на бигнато такова. Добре, значи и двамата. И двамата познахме, да. Ама виж, повече се отива ДГ да пише. Не ГД. Да го, да. Така, крал ли си? Аз знам за него, че е крал. И аз знам за нея, че е крал, като дете. Да. Като възрастна, доколкото знам, не. Не. Не, със сигурност не. И той е крал като дете само. Като възрастен не е крал. Ще кажеш какво си крал? Ами като дете желирани бомбони, червейчета всъщност и портокали. Много, много ги обичахме, пък нямахме финанси. И аз също съм крал и ябълка. Като се прибирах от училище, много ми се седеше ябълка. Беше вече студено, следователно цените на ябълките бяха по-високи и много ми се седеше ябълка и си откраднах една ябълка. Така. Но деца, не дейте да крадете каквото е да било, изчакайте, ще дойде момент във вашия живот, в който ще постигнете и ще може да си позволите всичко, което сте искали да имате някога. Ето аз ще дам жив пример. Много исках като малка да имам йоркширски териер. Мечтаях си за такава порода куче и те бяха скъпи, нямаше как да си позволим да имаме такова куче. И ето аз пораснах, работих и имаме такова куче. В смисъл, нали не само аз и Георги, разбира се, при нас финансите са общи, но мисълта ми е, че всичко, което сте искали с ваши усилия и труд и постоянство, ще може да си го получите. Стига! Защо така правиш? Мали човек, това видео ще стане 40 минути обяснение. Давай, следващия въпрос. Няма значение. Важното е да се обясним. Така, и тук сега и двамата сме познали. Така, най-лош удар като дете, в смисъл, къде се ударил най-лошо, аз ли да кажа първо за тебе? Аз знам за теб, че си се ударила, деца ти паднали предните зъби там на люлка, си паднала. Да, нали, така? Си го спомням, да. Това и на крак, където си го щупила? Щупила. Да. Това би трябвало да са двата най-сериозни. За друго да. Не си ми казал. Аз знам за него, че си е пукал главата и на крака, дето се е забил на трън и дето сте ги това не е удар, но да. Е, в главата? Главата, реално да. Е, да, ама и това е с крака забиването пак. Не е удар, не е удар. Е, да, ама да. Белек на крака на кодилото. Е, това съм, чакай да помисля нещо друго да съм имал. Не, че знам за забавен него. Удар. Кой? С брат ти, дето си паднал. На земята, по лице, нещо. Иначе не е главата един път, ама това не съм ти го разказвал, с брат ми се въртяхме. Така, и той ме пусна и се заби в ръба на масата. Това си ми го казал така. Това и единия път имаше ме блъсна в холова секция и целият ми гръб. Даже тук не знам дали знаеш, дето имам белек.
целият ми гръб беше надран. Това са ми двата. Аз пък с Румито от тях като бяхме, те имаше легло, пред теглото секция, изкачахме там, попрехме. Изкочих и ми се заби... Нея ли беше, на мен ли бе... Мисля, че на една от двете се заби една закачалка в кръка. Да, беше с Родомир, иначе съм се забивала с родите в кошче да бабух. Буквално щях да вляза в кошчето за бабух. Те големите кошчета на улицата, които са. Значи двама се познахме. Така. Тома се познава перфектно с теб. Е, чак перфектно няма, няма значение. Най-голяма мечта за покупки. Това въпрос аз го измислих. Проблема е, че не знам отговора за нея. Какво да си купиш? Ти кажи, ако искаш моето, докато аз мисля твоето, че малко ме... Телескоп. Не. Е, мечтаеш за телескоп? Говорим най-скъпо. Еми, електрическа кола. Човече, май ще ме видиш тук. Познах ли? Да, ти какво искаш да си купиш, човек? Не знам. Какво искаш да си купиш най-скъпо? Ти... Тя иска да си купува дрехи. То това е. Какво скъпо искаш да си купиш? Апартамент не искаш, кола не искаш. Говорим за мечта, не дали искаш просто да си купиш, то това е ясно, че искаш. Да, сещам за една моя мечта, която съм ти казала, че искам да си купа и да... Ама много скъп. Да, то е скъпо, да. Колко скъп? И откъде да знам? Е, добре, да е 5 цифри или 6 цифри? И не знам колкото една кола. Колкото една кола? Не, 60 хиляди, но по-малко. Ама пък ако сложиш нещата, които се включват към това нещо, да. Сложиш се някакви чанти. Не. Ми не знам, тук не мога да позная. Аз го измислих този въпрос и аз се поговорих. Кажа ли? Да, кажи ми. Кон. Кон ще струва 60 000 лева. Еми няма като сложиш да си наймеш конюшна, да ти го гледат, да ти се грижат за него. Ми от тъпотава логика, аз искам период за кучета и котки и огромен. Ама не, ама един кон ти е 10 000 примерно или повече. Загубих, факт. И съм ти казала за кон. Да, така е, факт. Топ 3 дестинации, ето кога ще загубя. То твоите... Със сигурност Айфелът кула задължително искаш да я видиш. Нью Йорк, там дето е секса и града е сниман, абсолютно задължително трябва да се види. Това ме е най-желанната да, то сега е гледан 40 пъти вкъщи, чак и аз го гледах. Щом аз вече горе-долу го знам епизодите, значи филми... къде сме стигали. Филмите аз не съм ги гледал, май. Аз съм гледал някакъв. Да, обаче говорим, толкова си имал такова. Коя обаче ще е третата? Пак е в Америка, нали? Да. Значи Майами, Флорида. Да. И ай сега ти. Япония. Канада. Не. Канада там, искам, но не ми е някакво места. Не знам. Кажи го с какво беше. Финландия, но не ми е мечта. Не, ни острови там. Еми не знам. Не. Фа. Фариорските. Да. Фариорските острови. И още едно... Няма как да познаеш. Няма смисъл да се повиш. Просто се откажи. Не загуби ли? Как? Бразилия. А, не знам ли бе. Ама няма да, кажа и го свинозата слушаш. Загубих. Така е, Исландия. Е, добре. А, ти е много теди, да си познал и ти сам, еди две. Така, фобия. Пак кажи ти, защото аз докато е измисля. Клебарки. Не, е само клебарки, но и насекоми. Не, вече клебарки, насекоми. Бопално и от тесни пиш... пространство. Не, това нямам. Ти не обичаш на тесни. Не обичам на фобия, не. Виж, от хлебарките пищи на улицата. В смисъл, имал съм такъв случай на гребната, където видях хлебарка на земята и пищях. Наистина си ми е брутален страх. И като влезе насекомо вкъщи, аз го махам в повече случаи. Той е много забавно, забавен, като търни да убива комар, защото... Да. Да. Ти фобия. Не знам, че паят си адски много не обичаш, обаче чакай да ти е фобия, не. Аз просто нямам. Да, и аз това се чудо, това е верно, ако да, ще кажеш, да. Че нямам. Това няма нищо, което наистина да е страх. Да, аз съм малко по-безстрашната. Чак, безстрашна не, просто не е панически аз страх. Аз сещам се за нещо, което може много да ме изплаши. Е, като говорим панически, наистина да е такова. Такова не се сещам, поне аз не съм виждал да имаш някакъв такъв страх. Единствено паяците знам, че много те е страх, но... Е,
хората. Да, духове и такива глупости. Да, и потом не обичам да ходя сама по улиците. То това не е фобия. Нямаш. Реално нямаш. Само паяците го долу може да се бори нещо като. Значи и двамата пишем, че сме познали. Айде, да. Така, любим детски спомен. Аз ли да го? Не, аз не го знам, аз ехам си казвам, че не едно. Аз ще кажа един негов детски спомен. А, нали, това, да, не знам колко се спомня или какво, но което ми е разказвал. Как, нали... майка му е купувала банани от време на време и той е ял на брат си банана и вече брат му последствие е насвикнал. Не ми е любим спомен това. Е, добре, ама аз казвам, че знам един спомен, пък да. Дали ти е любим, не знам. Ми, то дори не е някакъв много положителен, просто е забавен спомен. И предполагам, че като се върна в Пловдив, ти е любим спомен. Не. Ми, кой ти е любим спомен? Любим детски спомен? Да. И той не знае. Не бе, чакай, имам доста, просто се чудя всяко е. Ама, какво разбираш под детски смисъл, до колко като годишно? Като си бил дете до 10 годишна възраст. Това са най-мъчителните. Ей, да, един любим, смисъл хубав спомен. Еми, хубав спомен, тогава зимите бяха много така тежки и снега беше наистина много. Моето село е планинско и снега буквално, може би в момента, то в момента вече няма сняг и там, но ако кажем, че сега на сегашните си години се върна тогава, може би снега ще е горе-долу колкото мен висок. И... Любим. А? Любим спомен. Да, и любимия ми спомен беше в такъв сняг. Аз, брат ми, съседчето, което беше до нас и братовчет ми. И играхме 2-2 Power Rangers с снежни топки. Това ми бяха най-хубавите спомени. Наистина да сме се забавлявали от сутрин до вечер, си играхме това нещо. Правихме си къщички в снега, като цяло това ми е най-най-най-най-най големия спомен. Но със сигурност не съм ти го казвал, така че няма как да го знаеш. На теб спомен, който знаме там, дето... Не съм го казвал този, така че тук не е загуба. Не съм го казвал, да, не е загуба, тъй като аз не съм ми казвал хубави спомени, то просто почти няма. Еми, почти няма, да, значи няма до 10 годишна възраст, но почти нямам. Вече след 10 годишна стават много. Той е ходил и в Дисниленд. Да, след 10, реално след 11 годишен започва да ми става хубава живота, наистина. Не мога да се оплача. Те пак до 10 ли беше? Еми да. Не знам, те оказвала си ми там децата забели от метро. Не. Не. С баба ти, където си идвали да взимат с майка ти и те водят, после си купуваш някакви неща, кукли и такива неща след училище. Да, обаче... Това си ми го казвала винаги като много хубав спомен. Да, хубав спомен, обаче примерно също когато баща ми подари първото куче. Да. Тогава бях първи клас. Тогава иди, губят тоя рот. Той е двамата общо. Е, аз не съм ти го казвал, аз не съм ти казвал нито един мой спомен преди 10 годишни. Ти си ми ги казвала тя, така че по-скоро ти си спечелила. Добре. Спечелих аз. Само че написах гъв вместо да чудесно. Така... Ако стане пожар, какви три неща би взел предмет? Смисъл предмет си... Без кучето и без другия човек. Да, това пак е от мен измислен въпрос. Бих взел аз. То е ясно телефона, абсолютно той трябва да ти го имплантираме, то просто няма смисъл без телефона. Ти какво друго държиш в този апартамент? Дрехите си, ама те са 500 различни вида дрехи. Е, чак пък 500 не са също. Човек, има време. Не си гардероба на поприлича. Има време. Стига сега си говорим хората направо, ще фан за главата с мене. Той обича да преувеличава. Пишете долу дали искате едно видео, в което аз да направя ревю на нейните, извинявам се, на нейните дрехи. Да видим колко бройки тениски, дънки, глупости тя има. Това ще видиш, 100% ще искат хората и ще... Няма много да стари. Не ги нося, просто ми жал да ги махна. И тези стари дрехи, които са на по година, тук, най-важното е да кажем, горе-долу на половин година, там някъде, изпраща на Плевен, дали на майка ти, дали на някой друг, изпраща буквално ето по един-два такива чували, пълни, ама пълни с дрехи и с неща. Фрашкани. Аз ги изпращам, по 10 кг се пада на чувал в еконта. Така ли си повича да преувеличава? Аз мисля, че мога да попитам за историята в еконта, да погледнем чувалите, които аз изпращам за Плевен, колко са килограмите им.
Та така, значи пишете дали искате такова видео, което аз да направя ревю на нейния гардероб, нейните дрехи. Ще изключим коментарите, мисля. Да, и така, какво би спасила телефона? А тук не говорим такива неща, като пълно чанта, която може да съдържа 15 продукта вътре. Да, само 3 предмета. Аз да кажа твоите. Ами аз между другото се предавам, така че ако тя ги познае, губя. Така, четката за зъби. Не. Етю, не можеш без да си измисли. Имам си пръсти, бе, човек, може да си измисли с пръсти. Свечки за уши. Еми, да. Реално съм си маняк на тема чисти уши. Тега телефона. Ето, това е логично. Да, значи телефона, клечки за уши. И остава още едно нещо. Какво най-много обича да е около него? Сериозно ли? Ако беше... Ти сериозно ли не можеш да сетиш какво е нещото, което ще взема абсолютно на секунда? Лаптопа? Ми много ясно как. Ето. Значи се знам. Аз нямам почти нищо. Какво имам в апартамент? Това какво имам? Имам кучето, лаптопа, телефона и няколко дрешки, за които мен не е пукал. Игри, PlayStation. Който не съм пускал половин година. Това си е твой личен избор. Да, да казваме неща, които да ми пука. Реално, погледнато да, телефона. Имаш книги, дискове, сумати. Той си се бира. Е, имам си някакви спомени сега, примерно на Хана Монтана всичките сезони ги имам на дискове. Има един хард диск, дето в него можеш да гледаш там някакви... Да, два са тия хард дискове. Да. Те са едни кутии, преди имаше такива кутии по 1 терабайт. И си пълних вътре сериали, снимки, снимките от баловете ми са там. Мечта, която е една мечта на другия. За какво мечта е другия? Сега в момента е възможно от най-близко бъдеще да се го позволи да го има. Като предмет ли? Не, каквото и да е. За теб, те са няколко. Много искаш да отидеш на Малдивите. Не да отида някъде, да имам нещо. А, да имаш... За какво? Куче. Какво? Много иска голямо куче. Да. Стоянно, всеки ден. Скам голямо куче, куче. Куче. Тя си има куче, що бъде големичко. Не, но трябва още едно куче. Тя не е голямо куче. Голямо куче. Не, един куче кот. Тя е голяма по душа. Да. Аз какво мечтая да имам? А, така, телескоп? Да. Ето, и аз го знам. Много искам. Любим момент от връзката. Тук мисля, че на двамата е еднакъв любим момент във връзката ни. Кой? Ими на теб, мисля, че ти беше първата ни среща, първата ни среща, когато дойдох. Първият път, в който отидох в Плевен. Да. И спрях с колата и тя се облегна на прозорица ми да ми каже къде да паркирам. Това мисля, че е първият... Това ми е най-любим спомен от 2012 година като цяло. Не ми изключвам кучето, най-любим спомен, защото беше точно като по филмите. Някак си аз съм от тези деца и тинейджери, дето много гледаха филми и си представях някакви неща, как искат да им случат и много приличавам този момент. На един момент от Orange County, ако сте гледали този сериал. А ти помниш ли какво се случи на първата ни среща в Плевен? Какво направи ти? Не. А, стъпих. Стъпи в конско война. Да, това са подробности. Значи на двамата и на интепите. Ами да, то това е и двамата, това са ни първата ни среща на практика в Плевен. Така. Три неща, които не харесваш в другия. Пак мой въпрос и пак ще го загубя. Човече, защо си измислям такива въпроси? Давай, ти. Те неща, които ти не харесваш мен. Да. Че постоянно забравям. Че се налага да ми казва едно и също. Ето, това е забравянето. Това е забравянето. Добре, неизпълнителна съм, хайде. Забравям, не съм изпълнителна, като ме помоли да нещо. Да, това е лошото, че дори да запомни, пак не го прави. Това е лошото, или ще забрави, или просто няма да иска да го направи. Това е, няма посредата нещо. И че рънкам малко в повече. Една идейка, примерно днеска, доколкото помня, само три пъти съм се скарал, че мрънкаш. Ама той приема за мрънкане дори когато просто каже, че това бяло не е толкова бяло, колкото трябва да бъде. А това какво е? Просто казвам, че бялото не е толкова бял. Аз съм голям перфекционист и дори най-малките детайли ме дразнат. Но тук забравяме едно нещо. Ти казваш, че това бяло не е толкова бяло
два часа и половина след това продължаваш да обясняваш колко е лошо, това бяло не е толкова ами бяло. Ами да, ако съм смятала, че това бяло трябва да е толкова бяло, е лошо. След втория час на обяснение вече става мрънкане. Според мен. Та, така. Ама ти също. Така, какво не харесваш ти в мен? Той е такъв перфектен човек. Ами, добре. Не харесваш, че натяквам, много натяквам. Аз постоянно зверски много натяквам. Обичам така да сипвам с очица в раната, колкото. Той ще прости, обаче постоянно ще натяква и няма да забравя. Няма да прости никога, да. Винаги е така. Само казва. Какво друго? Факт, че може би, че не ми пука като се скараме или нещо такова и не се извинявам, не си признавам грешките. И не довършва спора. Да. Любимо качество. Сега третото. Знам едно, което според няма. Това, че съм възпитан с всички един жени, това не вярвам да ти е проблем чак такъв. И тук е трето, аз нямам други проблеми. Добре. Не знам, че не обичам да се снимам. Не знам, какво да е третото? Какво може да е третото? Но защо ги мисли тия въпроси? Еми, доста често ти го казвам, че ме дразни. Да, че не я слушам. Дори днес пак имаше моменти. Не, аз не е само днес като цяло. Предимно не си слушам, но това е, защото си мисля някакви мои неща и излитаме някъде и това е просто. Ми не дай да летиш толкова. Да. Може да паднеш. Това ли беше? Ами хайде да ни е последен 16-ти въпрос. Както в един от любимите ми сериали се казва, има мечтатели и има реалисти. Аз съм реалист. Аз съм мечтателя. Но мечтателя има нужда от реалиста, защото ако мечтателя няма реалист до себе си, може да излети прекалено близко до слънцето и да изгори. А ако реалиста няма мечтател до себе си, никога няма да се отлепи от земята. Така че. Да, между другото, в нашата връзка аз съм реалиста, а той е мечтател. Аз съм. По принцип, ако трябва да сме от като песимист и оптимист, аз съм песимист, той е по-големият оптимист. Да. Тя е постоянно, що това ми се случи, аз съм по-типука, се случи по-хубавото. Докато не обърна и аз да кажа, що това ми се случи на мен. Но тогава пък аз ставам оптимиста. Да, взели сме си. Така. И сега последния въпрос, защото казахме три неща, които не харесваш в другия, три неща, които са ти любими в другия, дали ще познаеш на мен трите любими неща, които харесвам в теб. Характер или всичко, външен вид? Всичко, пуста, в смисъл поведение и всичко. Три любими неща, които са ми най-любими в теб. И външен вид и всичко. Предполагам, възпитанието ми трябва да ти е топ. В смисъл, поне в началото така казваше, че адски много ти харесва, че съм много възпитан. Да. Другото, знам ръцете ми, че от началото на връзката ми ни тогава бяха доста по-големи, горе до 10 на сантиметра по-големи. Тренираш тогава, те всички в началото тренират. Когато имаше нужда, тренирах и ръцете ми винаги бяха така изпънати ризите, големи, хубави. Сега са... Да, те всички така тренират. Сега са кът на кучето кълките, но да, няма значение. Но пък съм леки. И третото какво да е? Джучките. Устните, знам, че много ми обичаш. Да. Защото са големи. Ма ти само външен. И характер, добре, да. Добре, сега, ма чакай сега, това са тези неща, които аз харесвам теб, значи че тези неща, които ти харесвам. Харесвам аз в те. Махаме това, което ония ден го казах, като характер, отговорителството. Това го махаме, защото е прекалено лесно. Така, какво харесва Георги в мен? Очите ми? Да, но не съм любима част на тялото ти. Е, не любима част на тялото. Да, има напълно нормални очи, не са като моите почти черни. Не, вярно, тъмни са ми очите. Тъмни са, не са като моите почти черни. Пак е хубаво, но не ми е любима част на тялото. Гласа ми? Да, със сигурност. Гласа ми, му е любим, което е много странно, но факт. Е, любима част на тялото, освен това... Добре, не може характер, може... Че съм много добра, жалостлива. Не. Как точно това е едно от нещата, които най-много ме дразнат. Много мразя, че буквално на всички им прощава каквото и да направят. Това е ужасно направо. Не ми се коментира тази тема, защото да. Е, добре като характер, освен упорито, с какво харесваш в момента? Егоизма ти сто пъти си ми ти казва, че ми харесва, да. Че си егоистична и нахална, обаче, нали, сега в някаква граница, не е някаква нагла. Станивай, нали? Не егоизма, вече просто като си на ума нещо, ще стане на всяка цена. Не, точно егоизма. Факт е, че мислиш само за себе си. Това е... Ти ме изкарваш и бахте големи. Но това е хубаво. Не е вярно, че мисля само за себе си на 100%. Да, на първо място съм аз,
Но на второ място пак е тя. Трето място е тя. На четвърто място си ти и най-накрая на пето място идва тя. И тук вече на шеста се появяват другите. Не, но аз съм на мнение, че като цяло човек първо трябва да обича себе си, за да може и другите да го обичат. Това е. Няма как другите да започнат да обичат, ако ти първо не обичаш себе си. Добре, да е. Защото ти така привличаш любовта към теб. Да, добре. Не, предавам се, дай три неща, които ти харесваш, мен кажи. Какво харесвам? Значи като тяло, краката ти... Винаги съм ти казал, че ми харесва татски много. Не знам, защо не се спомена това нещо. Не, хубави краката. Аз имам ужасни пръсци, но благодаря ти, да. Не ми харесвам, не. Зъбите постоянно. Говорим тук в момент само за външния вид. Зъбите постоянно са кеф, че са едни такива косъмчета. Също това не го спомена. С ушите постоянно ти играе. Това говорим само за външния вид, пак продължавам. Колко неща можеш само за това да споменеш, които добре, съм ти казвам. Добре, дай характер. Ми като характер ти казах, това е упоритостта и на хаосството. Харесва ми, че си на добра граница егоист. Кой спечели? На първия въпрос сме двамата. Тук аз, ти. Като цяло мисля, че ти трябва да си спечелила. Тук не съм отбелязала. То на всичките мисля, че ти победи. Значи, на мечтата си ти. На любовия момент бяхме заедно. И тук съм аз и още едно аз. Да, с едно му побеждава тя. За съжаление. И колко ти? Най-лошото е, че въпросите, които аз измислих, са тези, които му потопиха, така да се каже. Ето, случва се и той, загуби. Да, от 4 въпроса, които аз измислих, 3 загубих. Да, искам да добавя нещо. Извинявам се, ако малко така, на моменти по-малко съм поговорила или нещо подобно, но на мен вече много ми се спи. И затова малко така, не знам колко съм говорила в клипа, и затова да го добавя, не знам, да си го кажа. Да. Тя не е енергична, като и се спи, аз примерно пък спя по-много малко и не ми пука. Не. Вече е 10 часа, 11, аз съм станала днес пак в 6 и не се спи вече, защото... Тя е станала в 6, аз съм станала, аз винаги ставам един час преди нея, се събуждам и така. Защото ми прави кафе. Така че, да. И така, това беше видеото, нали? Да. Нещо добавиш? Няма какво. Благодарим за хубавите коментари, които преобладават. Благодаря за хубавите коментари към мен. Странно ми беше за миналото видео. Мотивирахте го да се покаже бак. Да, ако искате да продължаваме с тези видеа, може да пишете в коментарите. И дайте идеи за други видеа. Той има много идеи, просто тя не иска да ги прави. Е. Искате ли наистина да направим видео, в което аз да направя ревю на гардероба? Не знам как ще стане това нещо, защото леглото ни е не толкова голямо. Е, добре. Къде ще ги съберем? King size, ако си купим едно легло. Да, бе. Да. Не, то благодарим ви за хубавите коментари. Ако имате някакви идеи за видео, винаги може да ги дадете. Да, дайте си. Очаквайте горе-долу всяка седмица по едно видео заедно да правим, тъй като видяхме, че ви харесват. Да, и аз ви благодаря. Искам да напомня, ако ви е харесало това видео, да ударите по един лайк. Ако искате, ме последвайте и в моя Instagram или TikTok. Там от време на време с много усилия се появява и Георги, защото той не обича да се снима и така нататък. За клипчетата се понави, но на снимки е още по-трудно. Да, да, и също така ще съм много благодарна, т.е. мисля, че също би бил благодарен, ако се абонирате за моя YouTube канал. Абсолютно. Благодаря ви, че изгледахте това клипче и бяхте с нас. До скоро, лека вечер или прекрасен ден!